Местен референдум в столичния район Младост няма да има. Това се реши на заседанието на Столичния общински съвет. Така съветниците не позволиха да се стигне до момент, в който дори дребни ремонти по настилките или тротуарите биха били невъзможни. Кметът на Младост Десислава Иванчева обаче не прие решението. Ще уважаваме решението, което тук се взе преди малко. Имаме граждани в рамките на 2-3 дни, питат кога ще започнем с новия референдум и кога ще събираме новите подписи. Казах, че ще помислиме и така, че след съда, вероятно след решението, когато приключи съда, по който ще заведеме дело, ще бъде при всички положения, ще има референдум. Дали аз ще го инициирам като кмет или дали гражданите пак, които желаят да се инициират такъв референдум, ще има пряка демокрация в Младост. Искането за провеждането на местен референдум срещу застрояването в Младост беше отхвърлено с 39 гласа за, 10 против и 3 въздържал се. Съветниците, които гласуваха против референдума, обясниха, че двата въпроса са некоректно поставени. Първия въпрос съдържа въпрос за промяна на общия устройствен план. Тук отново ще припомня, че Министерски съвет приема общия устройствен план, а не Общинския съвет изцяло. Така че изцяло няма как да бъде така преформулиран въпроса, че да бъде законосъобразен. В него се съдържат термини като съществуващи зелени площи, междублокови пространства, погранични територии на паркове, които не са ясни. Ние не можем да бъдем сигурни, ако го преформулираме, че всичките 8822 граждани, които са се подписали под този въпрос, ще бъдат съгласни с едно такова преформулиране. Дали няма всъщност да се наруши смисъла, който те влагат в този въпрос? Още повече, според някои от общинските съветници, въпросите в референдума са популистки и подвеждат гражданите. Трябва да се знае, че мораториум означава, че един пирон няма да може да бъде забит в района. Спира околовръстното, спират всички детски градини, булеварди и така нататък. Столичният общински съвет ще инициира до края на годината референдум, категорични са общинарите. На него ще бъдат обсъдени групите от въпросите, които да бъдат зададени и ще се направи обществено обсъждане.